Имаш бърз интернет, но рутерът ти не смогва. Конзоли, телевизори, телефони, всичко на куп товари твоята мрежа. Затова Jar Computers представя TP-Link Archer AX55. Рутер, който ще реши проблемът с натоварените мрежи вкъщи. С AX3000 Wi-Fi 6 работиш до 2402 мегабита в секунда на 5 ГГц и 574 мегабита в секунда на 2,4 ГГц. Но по-важното не е максималната скорост, а как се държи, когато всички са онлайн едновременно. С OFDMA технологията, рутерът обслужва няколко устройства едновременно, вместо да ги обработва едно по едно. Резултатът – по-малко забавяне и по-стабилна връзка дори при натоварване. Има по-ниска латентност, което означава по-отзивчив гейминг, по-гладки видеоразговори, по-малко въртящи се кръгчета при стриминг. Всичко реагира по-бързо, просто защото мрежата е организирана по-умно. Четирите външни високоефективни антени и бимформинга насочват сигнала директно към устройствата ти. Това означава по-силен Wi-Fi там, където реално го ползваш, включително в по-трудни за покриване стаи. Но ако няма защита, всичко това е безсмислено. Затова с WPA3 защита и TP-Link Home Shield мрежата ти е защитена от външни заплахи. Има сканиране на мрежата в реално време, родителски контрол и приоритизиране на устройствата за по-добра производителност. TP-Link Archer AX55. Рутерът, който ще те лиши от досадните прекъсвания и претоварването на мрежата ти. Наличен в Jar Computers.